Георги Аспарухов Гунди е човек, чието име вдъхновява и днес. Десетилетия след като изиграва последният си матч и вкарва последният си гол. Някога 60 000 души викали ли са името ви? Има футболисти с много повече голове, с много повече вдигнати купи. Мъже и момчета, които са играли за велики световни клубове. Играчи, които струват стотици милиони. Но дали историята ще запомни техните имена и ще ги скандира? Дали след десетилетие ще излизаме разплакани от киносалоните? Едва ли. Георги Аспарухов е специален с нещо друго. Със своя характер, със своята дисциплина, с чистото си сърце, с обичта си към родината. Обичта, която му дава криле, и родината, която дори утеснява на таланта му, ще бъде негов единствен дом до края. Дом, който ще дели изверните и с предателите. С онази система и онези хора, които не си отдъхват, докато самият той не издъхва. Обичан от всички заради радостта и гордостта, която носи всяка своя поява на терена, Гунди никога не се предава и не изневерява на ценностите, в които истински вярва. Кажи им, че има една страна България. Не предава родината си. В тази страна има един отбор – Левски. Не предава отбора си. Не предава всичко онова, в което вярва. Аз в този отбор съм се родил и в този отбор ще умра. Гунди не се отказва от своите ценности, но отказва да стане инструмент на злото. Не хленчи, не бяга, не се огъва. И всичко това, във време, в което системата те огъва, мачка и чупи, ако се осмелиш да се откроиш от другите. Когато футболът е чиста любов, а не бизнес. Когато скъсаните обувки са символ на сърцето, което влагаш, а не на бедността, която те следва като сянка. Когато да принадлежиш завинаги на своя отбор е дълг и чест. Трудните времена винаги раждат легенди. Спортът пък заличава границите и малките държави стават великани, а бедните момчета от крайните квартали – герои. Гунди до ден днешен е пример.